Днес ще направим две процедури на клиентката. В случая тя има дифузна пигментация, която е от няколко години, доста трудна за третиране, и днес ще направим първо химичния пилинг. Той е насочен към депигментация, съдържа феролинова, трансемова киселина. След това се измива, нанася се още един път. И следващата ни стъпка е мезотерапията, микронидлинг с микроиглички. Коктейла, който съм подготвила, е на фирма, с която работя от доста време. Имам пълно доверие. В случая ще сложим амбър пил, лайт пил и хиалуронова киселина. Всичко това е насочено към намаляване на пигментните петна. След това, след завършване на самата процедура с обождането, пристъпваме към успокояване на кожата. Слагаме маска, която е с много хубави съставки, хиалуронова киселина, азиатска центела. Маската е изключително благодатна за кожата, тя хидратира, увлажнява, има и анти-ейдж действие и най-вече основното, доста добре успокоява кожата. Това е резултат от нашата процедура. Както виждате, кожата на клиентката изглежда блестяща, хидратирана и без никакви поражения от двете процедури. Дори не се налага грим.